Много рядко се случва младоженците да искат да поздравят гостите си, което не е нищо друго, освен голям пропуск за тези, които не го правят. Но Николай и Валерия искат да го направят и за това сега ние бурно ги аплодираме за съдоволствения ден, който днес преживява и за това, че изпълнени с любов към вас искат да ви поздравят лично. Трудно да говоря след Кито и след кума си. О, да. Все пак... Да. Все пак нашата роля е друга наистина тук, слава Богу. Наистина искаме да ви благодарим за това, че сте тук. Искам специално да благодаря на Тито. Мисля, че може да се измисли някакъв индекс на Тито за сватбите, а именно в коя минута пада вратовръзката на кума. Мисля, че може да го ведеш като нов принос за теорията на организацията на събития. Тук преброих минута и 35 секунди. Добре! Звучи добре! Аз ще започна с благодарностите и започвам от нашите първи и най-истински учители. Това са нашите родители. Браво! Също така учителите, които всъщност наистина са ни били учители. В училище включително. Също така да благодарим на хора, които... които придоха от стотици и хиляди километри, за да се включат в нашето общество. Всеки ден заедно, а също на тези, с които не сме всеки ден заедно, може би много рядко сме заедно. Също искам да благодаря на хората, които са дошли от 85 години насам идват към нашата сватба и са тук сега. Все пак пристигнахме всички. Както сте забелязали още с поканата, нека да чуем тях, няма проблем. Ето, децата в момента учат едно за друго. Това е... Ти си чичото на един кой. Значи, за нас сватбата и бракът изобщо беше един нов етап в нашето учене. Често ни получаваме критики, доброжелателни, разбира се, от някои от присъстващите тук, че много учим и се учим, но кога ще учите? Може би ще ви разочаровам, но всъщност тепърва почва ново учене. Това учене с другия, за другия и от другия. Благодарим ви за съветите, които ни написахте на тези листчета. Те ще бъдат много внимателно анализирани. И разбира се, ще се направим всичко възможно, за да ги научим. Благодаря ви, че сте с нас и се надяваме да бъдем с вас. Вие да бъдете с нас. И тук е момента да минем към танца ни, нали? За който искрено се радвам, че Тито не избраха нещо от рода на кой беше там. Да. Това е балкански бал. Първият брачен танц, така нареченият балкански валс на семейство Михайлови. Сега. Thank you.